Честита титла. Втора за теб с Левски. Как се чувстваш сега? Добре. Аз винаги ми чувствам добре тук. Имаме две титла от кога съм дойде тук. Много съм доволен и искаме сега да прави двойно. Да повика на всеки тук в България, че Левски е най-добра отбор тук. По-сладка ли е тази титла от миналата година, когато също спечелихте? Да, защото тази година беше по-трудно. Левски играе добре, и също Локомотив прави много добра сезон, трябва да поздравя тях. Защото те играят днеска като отборка иска да победи. И за това матч аз мислям беше хубав да гледа. Като винаги казвам, Левски беше най-добре тази година и според мен е норма да станаме шампион. Очакваше ли да играете такъв решителен двубой и то срещу Локомотив? И защо превъзхождаше Левски чак толкова на терена? Така смазващо превъзходство имаше. Не съм разбрал всичко. Очакваше ли с Локомотив да играе Левски такъв решителен двубой, а не с ЦСКА, примерно? По принцип това е изненада. Тук се казва, кога Левски победи ЦСКА, Левски е шампион. Тази година има голям изненада. Те Локо София правят, като викам, преди много добра сезон. И аз знам, че ще е лошо да загубя титлата. И аз мислям за тях сега. За мен много ми е сладко и сега ще правим нещо до вечера с мой приятел.